Любчева asszony. Благодаря, господин председател. Програмирането на Еразъм за всички е очакваната стъпка към усъвършенстване на механизмите за сътрудничество в областта на образованието, а вече и в спорта, за да се постигнат целите на програма Европа 2020. Това наистина показва, че Европейският съюз поставя образованието на приоритетно място. Ще отбележа 3 неща. Първо, включването на подкрепа към иновациите, с което мотивацията на младата генерация и на академичния състав ще бъде сериозно подобрена. Второ, програмата ще бъде много по-успешна, ако се преосмислят някои конкретни процедури при нейното прилагане. Например, уеднаквяване на условията за финансиране за участието в различните дейности. Различните ставки, както за студенти, така и за преподаватели, поставя една част от страните в неблагоприятна позиция и неатрактивна дестинация. Различията в заплащането на участниците създава предпоставка за неравнопоставеност и, регулирайки географията на програмата, реципрочно следва да регулираме и финансовите параметри, за да постигнем добри партньорски отношения. На трето място приветствам опростяването на процедурите. Надявам се някои от тях да бъдат преразгледани, за да бъде по-успешна програмата. Благодаря. Köszönöm szépen, a következő felszólaló Bilbao Barandica asszony. Señor presidente, quiero celebrar la mejora que este programa Erasmus para todos supone respecto a las iniciativas anteriores.